Здравейте, хора! Пак съм аз, Киви да Майти, и този път ще играя като бесен руснак, асист медик с АК-74М. Демек някакъв калашник. И сега мисля да сритам дупетата на малко американци. Викам да се депоиваме, да започваме, а? Какво ще кажете, бе? 3, 2, 1, депой! Айде, бъд, Георги, се фатаме! Това беше от мене, бе! Граната! Един от скоп мен бъдите беше мъртъв. Отлипа! С гранатата го! Ей! Ей! Афро! Афро! Зафатаме! Афро! Не! Так ми дойде! Да не фали гранат само! Къде си? Ей, господин мъртъв, вставай! Добре. Така. Значи като сме рашаните, автоматично сме най-добрите. Ето, кило са писи, колко си искаш. Са прешени, ма прешени, гранати. Фърля. Айде, Георги. Не оцелих никой този път. Ама, защото не съм искал не за друго. Защото така, че не е честно, само с гранати ще ги трепа, е такива работи. Какво правиш, бе? А, тия нинджи. А, тия нинджи колко ги обичам. Айде, господин американ. Не легай, не легай. Астаяй. Ей, на 17% кръв рисковах си тук всичко да те спас от тебе. Не мога си толкова откачен. Я тук един господин американец. А, така, господин американец, какво става, е? Опа. Господин американец ме мери от някъде. Опа. Немам патрони, брат. 5 патрони свършват. Ама имам пищов. 56% кръв. Само малко. Еса, влизам. Влизаме тук, защото мисля, че имах американец тук. Няма никой. Добре. Абе, сега ще ги пъмба с пищова. Какво си мислите? Не ми трябва калашник да съм надобрия. Бегай, Георги! Добре, де, айде. В смисъл, остай ги да оттрепа, защото ми се стреша с калашника. Не ми се занимаваше да ангажирам моите руски приятели да ми дадат патрони и да си губим времето. Чакам фаро тук на тоя нинджа. А тази нинджа е фаро на кръв да се регенне. Там ще спечела малко точки. Малко точки! Айде! You're gonna die, my friend. I'm sorry. О, тая граната убилите! Убилите тази граната, а, господина? Ей, защо не се дупчи това, бе? Защо не дупчи това кал... Ей, това детски калашник да дупчи нищо. Виж как ги убих. Стаяй! Добре, де. Не стана. Ами, с това ще приключим нашото тест клипче. Чао и лека ножа сега и да сте живи, здрави и... For the Mother Russia! Good night!